за нови момичета. Някои познава ли ги вече? Но познават ли те? И ще бъдат известни. И ще се качат на сцената. И ще създават много неща за винаги. Точно за винаги. Да. За винаги. Да. За винаги. За винаги. За винаги. Да. Красиви и силни. Точно за твоя вкус. О, да! Приятелите ми не знаят, че забурка. Но ще им кажа, ще кажа аз. Да, знаете ли за тях? Те са добри песни ще създават. Ще ви направят щастливи, знаете ли за тях? Ще станат много добри, известни, да, много сме щастливи, че създаваме група. Толкова сме щастливи. Do you know about them? Do you know about? Yes! The new groups is here. Щастливи! Yeah. Do you know щастливи?